Здравейте, добре дошли! Казвам се Хуберт и от тук искам да ви представя още една новост от марката Libra Lures. Да започваме, а днешният герой на епизода ще бъде Flexworm Junior. Както вероятно знаете, марката Libra Lures в момента се състои от 4 серии: Predator, Trout, Bass и Vertical Pelagic, но днес искаме да обсъдим именно серията Trout. Серия, проектирана от Матеуш Окон и Томаш Подкул. Изключителни риболовци, които се грижат за най-малките детайли в нашите примамки, така че винаги да можете да ловите успешно с тях. Flexworm беше намален, освен това беше и олекотен до 65 мм, но важното е, че основните му предимства не са се променили, а именно уникалният материал, от който са изработени примамките от серията Trout. Този материал е изключително разтеглив, изключително издръжлив, харесва се на рибите, т.е. дори когато не са активни, но вече са се заинтересували от нашата примамка и захапят върха на този червей, без проблем започват да го поглъщат целия, а ние тогава имаме ефективно кълване. И което е хубаво, дори след като уловим риба, те са устойчиви на механични повреди и благодарение на това, дори след като вече сме хванали риба, можем без проблем да облавяме мястото със същата примамка. Не е нужно да я сменяме, просто продължаваме да ловим. Но сега сигурно ще попитате каква е разликата, ако сложа Flexworm или Dying Worm, в крайна сметка с подобни размери, или например Fatty Bee Worm. Съществената разлика е в това как изглежда тази примамка, защото Flexworm, както вероятно познавате по-голямата му версия, се отличава с характерно леко заоблено завършване. След малко ще видите това и тук на кадрите. Flexworm има своя характерна форма, благодарение на това със сигурност ще изкуши пастървите в реките, в което ще се убедим през следващия сезон, особено по време на състезанията, в които ще участваме заедно с Матеуш. Но освен това с него може ефективно да се ловят костури. В Полша може много успешно да се ловят маренки, но също така се доказва и на водоемите Trout Area, в което вече се убедиха по време на тестовете. Ловеше невероятно, защото този дълъг червей се извива много хубаво във водата, дори и при най-лекото утежнение. Дори когато ловим на вече уловени риби, те не го подминават безразлично. Винаги има някакъв интерес към този червей и го поглъщат целия. Голямо предимство на този Flexworm е, че можем да ловим с него наистина при много трудни условия. Какво имам предвид? Ако ловим в планински реки, често течението, в което се крият рибите, е наистина много бързо. Благодарение на това, че тук съм използван много по-тънък материал, можем спокойно да облавяме тези места, дори когато понякога нямаме пълен контрол над тази примамка. Тя ще се държи много красиво и естествено във водата, което със сигурност ще привлече много балкански пастърви. Но това, което също е страхотно, е, че когато ловим в по-бавни участъци на реката, също така с много деликатно оборудване, например като го пуснем леко по течението, той ще имитира изключително естествено червей, който просто случайно е попаднал във водата. А както вероятно знаете, пастървите обожават такива червеи и тогава можем ефективно да облавяме всяко място, независимо дали водата е по-бърза или по-бавна. Той със сигурност ще свърши работа. Най-хубавото е, че благодарение на това, че формата е запазена спрямо по-голямата версия, той дори няма да изисква от нас особена анимация. Всъщност единственото, което ще трябва да правим, е да навиваме хлабината на нашето влакно, на нашата плетенка, а той ще се държи толкова естествено, че единственото, което ни остава, е да засечем и успешно да извадим рибата. А сега нека преминем към това, което може би ви интересува най-много, как да монтирате такива примамки. Тук имам именно Flexworm с дължина 65 мм. На нашия уебсайт www.libralures.com можете да намерите актуалния каталог, в който показваме кои куки и какви тежести са най-подходящи за нашите примамки. Там също така е показано как точно трябва да бъдат монтирани те. Но тук именно на примера с Flexworm Junior ще ви покажа как най-често лично аз ловя с този тип примамки. Тук имаме подготвена волфрамова глава на мухарски кука. Първият въпрос, който може да възникне е: защо волфрамова глава? Първо, когато искам да ловя, например, с волфрамова глава от 1 грам, тя е значително по-малка от оловната глава. Благодарение на това такава тънка примамка изглежда много по-добре. Просто е така. Второто нещо е, че когато използваме волфрам, при удряне в дъното се издават характерни щракания.
Такива щракания могат много ефективно да привличат пъстърви, но също така и костори. И тук имаме куката, за която вече споменах по-рано. Това е мухарска кука, без контра. Това е най-важното, защото често на нашите водоеми има изискване да се лови с такъв тип куки. Но второто нещо е самата характеристика на тази дръжка тук. Тя е много дълга, но в същото време тясна. За този тип червей особено ви препоръчвам да използвате именно дълги, но същевременно много тесни куки. Това означава, че такава кука, благодарение на дължината си, ще може да бъде поставена на подходяща дължина в тази примамка, а това, че е тясна, гарантира, че когато рибата се заинтересува от нашата примамка, тя ще бъде засмукана без проблем в устата на рибата и ние ще можем ефективно да я закачим и, което е най-важното, да я извадим. Тук вече имам подготвен Flex Worm и споменатата глава. Вземаме този червей. Пробождаме от тази страна и много бавно и внимателно нанизваме по цялата дължина върху стеблото на куката. И ето сега вече Flex Worm е напълно въоръжен. Така изглежда. Пробиваме от тази страна и хубавото е, че имаме хубава ивица тук, която ни показва докъде трябва да стигне тази кука. А сега нека видим как се държи тази примамка във водата. Новия Flex, както и всички примамки от серията Trout, ще намерите в 4 ароматни варианта. Чесън, сирене, крил и най-вече в безароматна версия, която създадохме специално за вас. От тук искам да ви благодаря, че изгледахте този материал. Ако ви е харесало, насърчавам ви да оставите палец нагоре и да се абонирате за този канал. И най-вече искам да ви поканя да посетите вече споменатия от мен сайт www.libralures.com. Там ще намерите не само нашия каталог, но и снимки на примамките, които подготвяме за вас и скоро ще бъдат налични за покупка. Освен това ви каня да ни последвате в Facebook, Instagram, профила ни в X, както и в TikTok, както за полската, така и за английската версия. Надявам се този материал да ви е харесал толкова, колкото на мен ми харесват новите Flex Worm Junior. Повярвайте ми, те ще предизвикат много вълнение край водата. Ще се видим в следващия материал.